приятели, днес е събота. По изключение, тъй като вчера трябваше да си взема почивен ден, за да свърша някои лични неща. Днес трябва да отида до офиса за 3-4 часа, да си наваксам някои работи. Не, че трябва, но искам да отида, за да може това да не ми се натрупва за следващата седмица. Плюс това Митко също е на работа днес. Както и да е, по-късно днес, в следобедните часове, всъщност сме канени на сватба на един от колегите на Митко. И тъй като не знам за вас, но при мен абсолютно винаги, когато искам да си направя косата ми да изглежда добре, подобаващо за определен случай, никога не ми се получава. И понеже ще се прибера и ще имам само около час и нещо, за да се приготвя, да се доуправя, реших, че няма да рискувам да оставя косата си да я оправям тогава и да се ядосам. Затова тази сутрин ще я понакъдря, за да имам някаква основа. Не съм сигурна дали ще си правя някаква допълнителна прическа, но поне след обед, когато се прибера, дори и да се опитам да си направя прическа и дори да не се получи, днес ще имам къдрява коса. Така че да, ще ви взема днес с нас, ще ви покажа как минава сватбата, как се приготвяме и надявам се да ви е интересно. И никъде не можах да намеря. Всяка име добие за мъжи и фейс за изправене, но такава никъде не можах да намеря. Търсих и онлайн, търсих и в магазините и нищо не можах да намеря. Си се живи каза на мами да ми е изпратя. Да. Чакам Митко да се прибере и той си взех за лак, за да си лакирам ногтите на краката, тъй като ще бъдат сандали. Взех ето тези, които пише, че веднага изсъхва. Не съм колко много сигурна как точно става това, обаче в всеки случай си взех и по-лак, който ще сложа отгоре. И ще видим как ще получи. Аз съм с 2 леви ръце. Става дума за лакиране, но просто се надявам, че никой няма да се грижи, тъй като ще бъде за краката ми, никой няма да се взира в краката ми, надявам се. Важното е, че имам много такива
другото. Другото здраве да е. И да, ще ви покажа как ще се приготвя с сватбата малко по-късно. Ще ви взема с нас на сватбата, надявам се да мога да снимам другите неща. И се надявам да ви хареса. Баба ли? Да я включи това влога, да се види в следващото видео. Чакай сега, ще отиде и покажа после, че пусна да гледа видеото. Какво правиш, бабенце? А дали ме е доста, що дигна кръв, нали? Кажи здрасти! Трябва да ходим, бабе, че не дойде таксито. Идем и на сватба. Мерси! Не е достатъчно за служение втори път за мен. Имаме и си сладолетки. Чакаме да преустроят помещението, където беше рецепцията за вечер, за вечеря. Между времено има коктейл в едната част на залата. И понеже младоженеца и глупата много обича такъв сладолет от камион. За наели е един камион да е тук отпред и всеки може да си вземе сладолет. Много е готино. Митко вече си взяде половина. Аз да започна.
вече е понеделник. Всъщност вчера вечерта започнах да обработвам видеото от сватбата и осъзнах, че така и не съм записала последното клипче, в което ви обяснявам какво точно се случи, какви са прилики и разлики с българските сватби. Сватбата беше много хубава, беше много красиво. Много от нещата, които бяха направени за сватбата, като арката, таблото, което е за настаняването на гостите, всички такива дървени неща, бяха направени от брата на булката, което беше много сладко, много готино. Коктейла беше готин, рецепцията. Беше много сладко това с камиона за сладолед. Много интересно и много готино. Особено беше си топличко, така че всички можехме да се възползваме от един сладолед. Хубавото на сватбите тук в Канада е, че винаги буквите младоженеца имат така наречения регистър за подаръци, където имат в един или два магазина или нещо такова, си избират определени неща. Дава се списък и когато ти дадат поканата, ти дават и линк към тези регистри, от където можеш да избереш подаръка. Ние така направихме с Митко. И още юни месец, май месец, нещо такова, те си получиха подаръка от нас. Някои хора чакат и отварят подаръците след сватбата, но приятелите на Митко нямаха търпение, така че си ги отвориха много по-рано, още докато ги получат. Улеснява това и гостите, за да се чудиш какво да им вземаш. Улеснява те и това, че не трябва да носиш нищо на самата сватба. Улеснява и самите младоженци, защото не трябва да се чуя след това как да ги прибират всичките тези подаръци. Разбира се, има хора, които дават пари вместо подарък. Това също не е никакъв проблем. Има си и такива клетки за картички, които са, да ги слагат там. Но ние решихме, че е по-добре да вземем подарък, да знаем, че е нещо, което на тях ще им хареса. Това беше много готино. През цялата вечер имаше само една единствена игра, което за мен беше много странно, защото знаем, в България винаги има доста най-различни сватбени игри. Играта беше интересна, беше готина, но някак си не се получи точно какъвто и беше замисъл. Общо взето, който иска от гостите, може да тия бърка в едно сърчице, изкарва една топка. Ако топката е червена, младоженците трябва да се целунат. Ако топката е бяла, трябва ти да отидеш на своята маса и да целунеш някого на твоята маса. И ако е червена с златисти устни, буквите младоженца се целуват, а ти получаваш някакъв подарък, нещо такова. 90% от хората, които стигаха да теглят, стеглиха бяла топка. Така че в един момент се получи така, че гостите се целуваха повече, отколкото младоженеца и булката. Аз реших да отида да изпробвам късмета, слава богу, изтеглих червената, ги накарахме да се целунат. И това беше единствената игра през цялото време, иначе всичко друго беше само речи, много речи. Аз не си пада много по тази част, но така се седят нещата тук, така че се наслушахме на доста речи. Бяха хубави, някои ни разплакваха, други ни разсмиваха, но според мен бяха малко по-дълги, отколкото трябваше. Какво друго? Казах ви за речите. Да, другото нещо, което се случва тук, и то не само на сватби, но и на други официални мероприятия, които сме били, включително и на фирмени партита и такива неща, е, че съответно е кетеринг компания, която ги обслужва, всичко е по час буквално. Не ми хареса това, че докато вървяха определените речи, постоянно се шмяткаха някакви хора напред-назад да обират празни чини или да те питат това свободно ли, от това свободно ли, което според мен е по-скоро би имало някакъв смисъл да е обратното, докато нали, хората са си на масата и си приказват и така нататък да минеш да ги обереш те работи, а не докато се опитват да слушат реч.
Но да, като цяло беше хубава сватба, много красива, много приятна, елегантна. Но към 12 часа ние вече си бяхме тръгнали. И така, надявам се да ви е харесало видеото. Ако имате някакви въпроси, питайте. Аз за сега не се сещам нищо друго, което да ви обясня като разлика. Но да, общо взето беше един прекрасен коктейл, страхотна вечеря и речи. Това беше сватбата. Хубав ден, приятели, и ви благодаря, че гледахте.